3 часа и 8 минути на телефон 112 е подаден сигнал за взривен банкомат, монтиран на магазин на търговска верига в квартал Железник в Стара Загора. Той е бил зареден с пари на 26 септември. Извършителите на престъплението са откраднали касетата, в която по неофициална информация е имало между 50 и 60 хиляди лева. Взрива по същество е станал в 3:04. Веднага на място са изпратени екипи, за да се обезпечи самото местопроизшествие и ангажиран е целият ресурс на областната дирекция, включително са уведомени и съседните областни дирекции, за да се почва проверка на лица и автомобили, евентуално за съпричастност към извършеното престъпление. Образувани са две досъдебни производства – за взрива и за кражбата на парите. Продължават оперативно издирвателните мероприятия. Извършителите са действали професионално и повечето от живущите в района не са чули взрива, други само странен шум. Чухте ли взрива? Нещо и към времето ли се разваля, пък няма облаци, ясно време. Чух го към 3:30-4 ли беше някъде, там някъде. Ама няма обяснение, не мога нищо друго да ви кажа. Какво да ви кажа? Паша, на паша. Значи са го гръмнали. А гърмяно ли е? Какво е? Взрив? Не съм чула. И сега даже ми става чудно, ама не идва до супер, ама... Дано да го хванат. От място на престъплението са иззети веществени доказателства и записите от камерите. Работата по разкриване на престъплението продължава.